Здравейте на всички! Днес ще играем на Fortnite, но този път не на Battle Royale, не на OG, аз ще играем на Pillars Events. Да видим кой ще победи повече игри. И да, можете, ако искате още такива видеа, се абонирате, да харесате видеото и да го споделите. Нека да започваме. Опа. И да, ето ми тук. Сега събираме консолата в това Pillars. Няма как изглежда котара. Много смешно. Деско? Не искам да я махна. Ето ни и в втората игра. Където в момента... да, видях Деско. И той най-вероятно ми видя. Много накривам. Много лошо стана. Тук нещата, като ти ги даде, знаеш какво се чува? Плак. Не дай само, не, загинах. Опа, айде, победихме. Перфектно сме. Добре, нека пак се съберем консулата. И да, нека да почнем. Ето ни в следващата игра. И да, победихме. Опа! И да, отиваме към следващата игра. Ето ни в следващата игра. Стига, бе! Но това не е честно. Да, бе. Добре. Да, перфектно. Можем да се хилнем. Айде, хедшот! Ето ни в следващата игра, където ще летим с джетпак. Да. Не подпалим храст. Опа, взехме малко гъдеци. Да, мятам на някаква посока. Деско. Да. Самоби се. И отиваме към следващата игра. И ето ни в следващата игра, където тук не знам къде е. Да, ето го Деско. Деско. Перфектно. Не, така добре. Това не мисля, че много полза. Няма да взема много кръв. Това не го очаквах изобщо. И да, нека преминем към следващата игра. И ето ни в отново следващата игра. Да, Деско, не знам какво прави тук. Опа, давай. Още малко остава.
Айде, победа! И нека преминем към следващата игра. И ето ни в следващата игра. Днес ми динамит на рандом. Ей! Какво направих аз, бе? Добре съм джизехна. О, да. Да, това ще ме полза. Добре, за сега бая добри неща се падна. Това не знам дали ме патрони, но съм с един. О, да. Не. Добре, няма да видим малко. Може би. Добре, се го изчакваме. Да дойдем. Свърши. Хайде. Добре. Нещо ми той така и аз ще бъде. Ще трябва да изчакаме. Опа, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, на макс. Не. Ето. Машинка от всякъде. Да, това ще е за мен. Къде е десно? О, не. Айде! И добре. Много победа. Нека продължим към следващата игра. Ето ни в следващата игра. В момента не виждам Деско. Да, той се... къде е Деско? Не мога да го видя. Къде стреля? Стоп, че момент. Да, може би тази игра. Той ще бъде. Нямам хилове. Нямам абсолютно нищо. Не! О, добре, целяхме. Айде! Как? Ето беше под теб. После като гледаш видеото ще видиш. И нека отиваме към следващата игра. Ето ни в следващата игра. Взем хвърлям на рандом посока. Не знам какво правя. Може би нищо. Добре, така слагала. Айде, къде стреля това? Няма значение. Айде. Стига ми издава от това. Правилно. Добре, това беше добре.
Айде! Хедшот. Това се нарича Раугън хедшот. И да, нека продължим. Ето го, един от най-любимите ми. Да, и аз те видях. Тук се виждаш. Лесно. Защо ми? Така ще го направим. Не, защо дойдох тук? Най-хубавата победа. Видях ли го това? Да, видях. Добре, нека продължим към последната игра за днес. Ето ни в следващата игра. Това бе още няма да го изядем. Не. Верно бе. Опа. Няма да се ще плашим. Дам. Добре, не. Расти, бе! Не, честно, скоро замрях. Не, аз съм мъртъв. Аз съм на едно. Какво? Добре. Аз... Оживях, а? И да, това беше всичко за днес. Надявам се да ви е харесало видеото и ако е така, можете да дадете един лайк, да дадете по един лайк. Ако искате още такива видеа, да се абонирате и разбира се да споделите видеото. Това беше всичко за днес. Чао от мен!